това, което виждате до момента, 0 на 0. Да, доволен съм, много съм доволен, само където не можахме да отбележиме гол да поведеме. А имахме възможност. Ама това е може би, защото Бойко Борисов не е тук. Не, Бойко има друга работа и затова не дойде. Ако беше той, щехме водиме поне с 2 на 0. За шоуто, ние си играеме да... Да, за самото село. Защото като погледнете в всички А, Б, В група са само три села. Едното от които е Бистрица. Другите са все градове, където те не могат на малкия пръст да ни стъпат. Вие искате ли да кажете нещо? Домашна е. Домашна е от градината, виличката е чиста, няма проблем. И е на здраве, винаги на здраве. Обаче само да не стане нещо после фал. Защото бе жета в Бистрица, ние не пиеме от чат. Не знам. Ние сме със всички. Ние сте професионалисти. Точно така. Клюпе, клюпе ли бе твой? Знаеш. Да, пока, пока, пока.